Много съм горда и съм щастлива, че отново се връщаме с такива завоевания от регионалното състезание. Участвахме над 14 училища от цяла Северна България в Велико Търново миналата седмица и се връщаме с първо място в категорията сервитьор за Сузан, която Сузан всъщност е и на първо място в нашата класация за ученик за пример и получи най-високата стипендия. Тоест това дете си е отлична ученичка и примерна от години. Не е случайно нищо. Също така, нейната треньорка, която е и класен ръководител инженер Ивлина Георгиева, тя пък за втора поредна година печели златен медал в тази категория. Миналата година нейният ученик Росен Георгиев също се класира на първо място. И комисията, журито, още като видяха масата ни, веднага без да знаят кой е на тази маса, кой е състезателя, веднага познаха, че това е град Добрич. Имаме специфичен, уникален почерк и много се гордея с това. Следващото е приз, който спечели нашето момиче-готвач Алекса от 12-ти Б клас, е платен горме стаж при шеф Андре Токев в неговия ресторант Свети Константин Елена. И тя, Алекса, е много очарована, тя не очакваше такава награда, защото за нея това е един прекрасен старт за нейната кариера. Мисли да се занимава в тази област. А най-малката ни изненада е момиченцето Моника от 10-ти В клас. Тя всъщност не беше резервен състезател и само с три тренировки успя да се представи, и то много добре, и впечатли го шеф Ради Стамбулов на състезанието по сладкарство. Там направи много вкусна фокача и торта Шварцвалд. Искам да благодаря на моите колеги, че отдават от времето си, всъщност отдават любовта си на децата и ги запалват, за да могат да намерят себе си и да не спират да мечтаят. Трябваше да представя менюто на български и на английски, да им представя ястията, да пресипя ястията, да дегустирам вино, както и да декантирам вино. Две лета работих в Кранево и в Златно. И практика 3 седмици в Тенерифе. Твоята награда разбираме, че е доста добра при шеф Андре Токев. Стаж или? Стаж се води. Се надявам да го впечатля и да ме науча на нещо ново. И се надявам след това да ми предложи постоянна работа при него. А на състезанието с какво ги впечатли? Еми, най-много с предястието. Аз доста се справих добре с него. Бутрите стол с няколко вида сирена и с ядки и сушени плодове. Ти си сладкарката. Да. Също си била отличена. С какво се представи? Ами имахме да правим фокача и деконструиран Шварцвалд. И също към Шварцвалда направих и мус от череш. При теб какво каза журито? Какво им е харесало? Ами, фокачата им хареса повече, защото вкуса беше по-балансиран в сравнение с на другите.